Родил се Нявга с Божията милост, царски син на българска земя. Казвал се Боян и носил той необозрима вяра, с която щял да промени света. Във възторг от духовната му сила и чувството за правда и за свобода, цар Симеон изпратил го в Магнаура да търси пътя си към мъдростта. Посветен бил в тайните на окултизма, превъплащавал се в различни същества. Като маг и жрец на светлината бил най-умният човек на древността. Основал той богомилското движение, за да повдигне човешката душа с братство, равенство и свобода, показвал истината за Христа. Неговата хуманна философия се разнесла навсякъде по европейската земя, сътворила тя духа на Ренесанса, дала нова ера на света.